давай. Поклоням се на тебе от нашето колело. Покланям се на тебе. Да се мушна така, ако може. Благодаря за това, че сега си написахте имената. Готови сте? Бързо решавате тази задача. Добре. Къде е това? Една задача за решаване по личен избор, по желание. По желание. Договорихме се, да? Добре. Можете да ме следите стриктно от А до Я. По-точно може би да кажа да следите моята реч и да се отбелязвате с някакви чертички. Помните ли, като бяхме ученици, някъде из тетрадките си, с листи си отбелязвахме едни такива думички, които нашите учители наричахме си ги паразитни или не там паразитни, и всеки от нашите учители си имаше своята специфична лексика и си го познавахме по използваемостта, честотата на използваемост на едни и същи думи. Мисля, че почти всички това упражнение сме го правили на времето. Така че към публиката това ще е вашата задача за днешния учебен час. Официалната задача, която ще решавате по избор, по ваше желание. И накрая, като му дойде времето, ще кажете какво се е получило като решение. И така, дами, готови ли сме? Добре, сега нас гледат. Така. Така, най-напред бих искала да попитам как се чувствате тази сутрин и 3 доброволки. Бързо се намислите кои ще са. Ще помоля да си измерите първо емоционалните температури, т.е. всички вие 10, а 3 на дъската. Да си измерите емоционалните температури по скала по ваш избор или с означения, може да не е някаква скала, други знакови означения, също по ваш избор. И така, в първото подусловие измервате емоционалната си температура и второто подусловие измервате интелектуално-познавателната си температура. Още веднъж ориентира. Може да бъде с дума, решението на първото и второто подусловие, може да бъде с знак, друго изображение, цифри, скали, каквото вие там си решите. Имате 2 секунди. Пепи, заповядай. Добре. Това е подвеждащо. Отказваш. Не. И така, условието е всички ние, разбира се, сме целите слух, зрение и всички останали сетива. Сега мигът на Пепи. И ние мълчим. Благодаря ти за сега. Искаш ли да те помоля да останеш за секунда тук или права или седнала, за да видим следващото решение? Руми?
теб ли да го... Тук да го направя? Защо не? Където прецениш, изборът е ваш. Всички сте заедно в класа. Условието, което казах, беше, че 3 души ще го изобразят. Добре. Мерси. И третия, последния, Ваня, заповядай. Би било прекрасно, ако всеки един от 10-те, всяка една от вас 10-те дами, би показала на всички ни, но пък не страдате сега на останалите 7 има друго, което ще направите. Благодаря ти, Ваня. И така, всички останали, 7, гатанката, нали се сещате, за всяко едно решение с ваше позволение да се опитат те да го идентифицират, да го разпознаят. И вие само казвате да, не, да, не. Може да кажете студено ток. Да, добре. Ненка се казва. Ненка. Щастлива съм. Мога да се катеря по върховете. За интелектуално. Емоционално. Щастлива. Да, топло. И мога да се катеря по върховете. По-скоро спокойствие и дълбочина. Да. От това, което се ражда в планината, топло. Браво! Добре. Руми, кого избираш да се опита да идентифицира твоето решение? Добре, Поли. Прекрасно настроение, слънчево и тази луна е готовност за работа. Чака да изгрее нейния час. Много горещо. Може би имах предвид, че познанието... В условието на задачата. И така, ние сме майсторски клас и Руми не ми се обижда. Не. Значи условието на задачата е това, което диктува. Задачата е диктаторът. Общо взето ние сме склонни като човешки същества, знаете, да припишем някому другиму или на нещо друго от обективната реалност, да припишем един или друг елемент на недостатъчно съвършенство. Склонни сме към това, това е в нормата ни. И така че аз ви предлагам така да се споразумеем в рамките на този учебен час, а след него кой както иска. Да се споразумеем така, че да приписваме вина, недоволство или съпротива и прочее, да го приписваме на задача. Учебната задача е тази, която би могла да поеме негативите ни като учители. Така че това би ни успокоило, влизайки в един учебен час. Не ние, не учителите сме виновни за едно или друго. Трето, десето, задачата е тази, която носи в себе си цялото условие, всичкото, което се случва и ще се случва по-точно в един учебен час. Така че, Руми, задачата беше... Сега повтори. Какво беше условието? За мен или за тях? За всички ни. Питам, защото вече трябва да питам. Да, условието на задачата беше. И впрочем, каквато е задачата, такова е решението. Всяка една задача, знаете, носи в себе си, в недрата си, макар и не до там в явен вид, точно защото задача е в неявен вид, носи в себе си своето си решение. И така, тук условието беше да
те се опитват да разпознаят и съответно даващият решението казва да, не или топло, горещо, не там топло. Каза горещо, продължава. Цвети, добре, Цвети, опитай за Ваня. Слънчевото настроение, то е очевидно. И то е провокирано от чудесния изгрев, който явно всички сме видяли тази сутрин, не само на мултимедията, сигурно и в действителност, на живо сме го видяли. Докато втората фигура... Много сте рано. Да, се опитвам да я тълкувам, но я виждам в две посоки. Значи като математик няма начин да не видя един квадрат и един триъгълник там. Което, да речем, ме навежда на мисълта за някакво логическо, творческо мислене. За интелектуалното ви настроение. От друга страна обаче виждам и една къща. Може би градивните ви чувства, готова сте да се развивате. Да растете напред. Ваня? Познахме. Да. Твърдо да. Добре. Добре.